это хорошая медведна. Это медведна. Я, данки шо е? И като кажа данки шо, вика направо първа класа. И аз викам първа класа. Що? И те викат да. Викам добре, здрасти, кредит ще има ли? Вика кредит винаги ти само е. Винаги. Тя тук стигна. Викам не, на трета класа не мога. Викам, що бе така бе? Защото сутрин ти любиш. Викам, само аз викам, що бе така бе? Ти седи по-слънчев, ти по-слънчев. Що си само слънчев? Викам, защото ни път да се лудим, бе, да? Викам, не мога да постигна тази класа. Викам, постигни, първо ми пусти класата и ми каза, като ти кажа, викам, класата точна, викам ти класата точна. Я да проверим. Я, деца мои. Не, те казаха, не, прибери си ги. Викам, добре, ето на, и прибирам ги. И после викам, фризирани деца. Викам, защо не щете класата? Викам, ние обичаме возеше. Викам, те обичат класата. Викам, добре класа, викам, моя. Викам, защо ми дадете това нещо? Разбърканото. Много е разшифровано. И те викат, да, разшифровано. Викам, защо? От кога е разшифровано? Викам, пусни първа класа. И те казват, като пусни първа класа, викам, разшифровано. Каквото е разшифрованото? Аврамова. И те като казват Аврамова, викат, да, Херсман, не, викат Херсман, Индриндън ли каза? Индриндън каза, вика, добре, да се бърка си класата, да виж, че е точно. Викам, точно вам само, обаче викам, не достига.